Ела тука, не те пипачи. След малко се папаме. Кой така? Яш тук Доналд. Айде, патката, дай патката, така така. О, мили, мили патенце, мили, мили патен. Ма не дай бипа тока, ба. Я, дух, дух, бокс, дух, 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 дух. Той не слуша тоя патък, да, да, чака да той иде, чака да той иде, чака да той иде, патък. Де-де-де-де-де. Па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. Я му кажи едно стихотворение на поток. Изпеем една песен на поток. А? Да. Маме. Изпеем една песен на поток. Мама не. Айди. Изпеем една песен. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Мама ми купи днес. Ба-ба-ба-ба-ба. О, мони, мони, о, мони, мони, мони. О, гади, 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 мони, гади, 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 мони. Туф, бакс, туф, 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 туф. Ня, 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 ня. Видиш, потока плаче. О, всичкото плаче. Я го мили. О, милички, то. О, да. О, милички, поток. Або. Куди да? Бебе. Кажи так тебе. О, бебе. О, бебе. Да. Тати. Стига, мамони. Ти не се пипаш тук много лошко. Не виж към? Да разобреш? Люлю.